Що ми, разкажи ми, първият ти концерт е във Враца. Във Враца. Ти излизаш пред твоята публика. Кажи ми, какво е това, бе, брат? Това не беше моя публика тогава. Аз бех още нов, нали, от няколко месеца. Няма значение, ние в Враца знаем кой си. И много добре знаем, че си нашето момче там. Да. Посланник. Ти, Краси, сте посланници, да? Да, така е. Да, ми... Как? Тръпка. Тръпка. И да, да ме тръгва. И нали тук, си сещаш, те... Той ви кара да освещавате турнето преди да тръгнете. Преди това винаги правим молебен в Свети Георги, в църквата, с целия екип. И тръгваме. Настаняваме се в хотел, отиваме на репетиция на стадиона. Мале! Това е голем кеф. Да, това е голем кеф. Отиваш на обяд, слънцето пече, ние ги правим, нали, август месец. Mm-hmm. Слънцето пече, още донареждат апаратурата, почват да се пробват инструменти. Да. И то огромен стадион там. Да. Най-големият стадион, това е батило. И след като се направи саундчек... Ма ти си във Враца, ти одиш и си до Увазе. Да. След саундчек. Да. Верно! Бати, и след саундчека се казва в 8 часа на стадиона, правим пълно завъртане на концерта без публика. Карате генерално. Правим генерална репетиция на стадиона на место. Да, това си румасите, като мене го слушаваме пред стадиона. То отвънка се събират хора да слушат репетицията пред стадиона. Да. Да, защото то реално си е концерта. Ние го завъртаме целия без бисовете. И фуерверките. Без бисове и фуерверки, да. Но със излизането от мотора, помня, че аз съм се крил доле от тъгъл да гледам мотора. С излизането с мотора всичко, нали, трябва да се пробва да се прогони цялата... Да. Целият мизансцен, за да се види как изглежда, да видим кое как стои как. Да. И общо след като е минато един път на терен, ти е малко по-спокойно на... За лайфа. За лайфа, да. И да, няма като доля лайфа. Като дойде лайфа и като ревнат 15 000 души отпреде. И точно преди концерт има много специфично усещане, дето няма как да го споделиш, няма как да го опишеш това. Едно много специфично, започва турне, започва първи концерт, глъчката на хората, нали, докато се редат. Има едно много специфично усещане преди началото на концерт. Тогава ти се припитва тежко. Ние тогава излизахме от под трибуната. Да. От под публиката. Да, където са футболистите. Да. Излизаме оттам и вървим към сцената, която е срещу нас. И оттам се качваме. Тоест хората, които са на трибуната, изведнъж са ти над главата. Да. Това трепери всичко, брат. И виждат как излизаме и като ревнат зад гърба ни. Майко мило. И е... Много е... Ето са бих много впечатляващо. Това искам стадион. Само за да излезна от тунел. Много е впечатляващо и си е тръпка и трепериш, защото е... Не можеш да си позволиш да се издъниш. Да, бе, брат. Не можеш, защото ако си издъниш, дъниш всички. Ето, ако направиш грешка, дъниш всички. Това е гата изживяване. И всички разчитат на всеки един. Всеки знае, че другия е бетон. Е, това са професионалисти. Знаеш, че другия е бетон. И излиза, жули и разцепва. Майко ми. И вече като минат първите три концерта и се поизбистри... Вече първи три концерта? Ти си ходил във Враца на концертите и сега излизаш ти на сцената, бе, брат. Да. Е, това е главоблъскавицата голямата. Беше велико и нали сещаш и там са дошли бабите всичко, ми... Там... Абе, баба ти не беше ли припаднала? Да, на стадиона. Да. Кажи на тази история, И след концерта отиваме на чайка. А тя дошла да гледа концерта. Да. Да. И сме там в ресторанта на автор. Да, да. И по навреме идва един от охраната ми вика, разбрали за баба ти? Вика, и аз, какво? А, нищо. Али, ти си мислиш най-страшното нещо вече. Лошо ми стана. Викам, какво е станало, хубаво да дира охраната? Викам, какво е станало с баба ми? Те ме дръпнаха на страни, викам, видя ли една линейка, къде се беше разпречила там пред публиката? Какво е станало? Викам, и баба ти е припаднала. Взела, от вълнение взела повече лексотанчета. И беше припаднала. Това голема вълнение беше. Иначе не е голяма концерта. Тя да не дигне кръв, но... Задрема! Задрема на края! Благодаря, прости.
И на 2005-та, и 2007-та, и 2009-та, и 2012-та, на всичките концерти. Ма ги избута. Избута ги. Но единия не го гледа, ама. Другите ги е гледава. Добре. Единия припадна. А ти, велики стара, ти ми си не разказвала. Смях се тогава с гласа, ама няма как. Такия са бабите, наши бабите ми. А, искам ти кажа, че от тогава ми е останало това и на концерта на стадиона, на Васил Левски, на стадиона. Да, на Васил Левски, като бяхме. И излизам напред и виждам една линейка пред един сектор. И почах да си мисля какво ли не. Не знам, защото баща ми беше, нали... А ти вече видиш линейка за твоите. Нали се сещаш, правя асоциация с преди 10 години. Да, да. И веднага го помислих това нещо. Е, добре бе, леле. А на стадиона, на Левски как беше? На Васил Левски, в този голем дъжд. Е, там беше, това беше брутално нещо. Нали? Това беше брутално. Сега, след много години опит и турнета и концерти, нямаше го вече тоя, нали, от цялостното вълнение, mm-hmm. нали, концентрация, желание да се раздадеш и същевременно притеснение и лек страх, mm-hmm. да не стане нещо, което го имаше в началото. Да. Той елемент вече го няма. Да, нали, няма го притеснението. По-скоро сигурно вълнението, аре да ги убия, аре да ги разбия. По-скоро е вълнението и концентрация. Нали, но не и притеснение. Много добре казано, защото хората ме питат дали се притеснявам или от днес като излизам на сцена, дали се вълнувам. Ти се вълнуваш, но не се притесняваш. Да. Ти се вълнуваш, защото си концентриран и искаш да направиш така, че искаш да дадеш всичко от себе си. Да направиш каквото можеш, така че фъна да е общ за всички. Да, всички след това да си кажат, баси, беше брутално. И беше брутално. Беше брутално, това да. Оттам ли? Това е оттам. Да. Браво, бе, Дули. Виж какъв панкар бях. Погледни, да, с това. Погледни, брат. Гледай, това е като шампионска ли? Да. Така изглежда. Само, че е много тия, повече. А те като гръмнаха тия фойерверки на първата песен, ние там бехме излезнали. Бе, аз имах чувство, че съм на откриване на Олимпиадата. Нали? Ние не знаехме какви фойерверки са подготвили. Да, докато не стане време за концерт. Да. Слави и Евгений само казаха, сега ще видите. Пичове, ще видите. Стига. Фойерверките. Защото ние не ги репетираме тях. Да, да, точно, да. И това като рече дум дум. Това като рече дум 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 целия стадион. Забрах си изреченията. Между другото, тук какво стана, когато заваля дъжда? Слави, изгледам, че излезна отпред. Ами, като заваля дъжда, имаше... Ето, какво става? Да. Имаше разни от танцовите състави, дето падаха. Да, ето за това говоря, беше брутално. А представиш си, хората, които караш си с колата до стадиона, изведнъж... Това е било чудо. Представиш си, какво стана тук? Е, всички знаехме какво стана. Да, да, ясно. Всички бяхме най-ясно. То отвънка имаше 20 хиляди. Сигурно. Ти какво ми говориш? Аз си спомня, това беше за 5 часа се продаде стадион. Е, това е, брат, за 5 часа продадеш стадион. Да. За днеска... 5 часа се продаде стадиона и после пуснаха допълнително билети за правостоящи на пистата, защото пистата трябваше да е... Пистата трябваше да е свободна и имаше подготвен един номер, Слави с един трактор, с една карусерия. Да. Да тръгне да направи обиколка на стадиона в карусерията, трябваше да са гъмзата с неговите пичове, гъмзата Брашоу. ГБС. Да. И трябваше да обиколят стадиона на песента Комбайнерска, естествено. Да, естествено. И обаче пуснаха още билети, защото просто наплив голям. Да. И тия там 15 000 души още напълниха и пистите. 15 000 души пистите. И нямаше къде. Няма да забравя вашия озвучител, Харизанов. С него говорих относно този концерт. В личен разговор, не да не го търсят хората в интернет. И ми разказа по повода трактора, гъмзата и всички останали отзад. Слави му казва, виж кой искам да стане. Намери начин. Той му казва, Слави, не можеш, защото ти като се движиш с комбайна, се отдалечаваш много от мястото, в което пристига сигнал от микрофона. Да. И те, които са ти финира. И става страшно разминаване с пеенето. Не мога пееш на живо.
Слави, как? Или на живо, или не пее. Слушалките. Не, той му казал, или на живо, или не пее. Той му рекал, добре, ма не мога да стане. Има един друг вариант, който е много скъп вариант, да сложа антени на всеки около няколко метра. Обаче да. Нямам такива антени, затова трябва да наемем тия антени, те са много скъпи антени, да ги наемем, за да го направим. Слави, вика, взима ги, давай. Да. Давай, не жали ме. Взимай и слагай антени. Той прави всичко това насякъде, човек. Mm-hmm. И накрая вали дъжд и слагай, казва, окей, няма такова, пущай, няма на пистата, тръгаме. И Хари вика, толкова много пари похарчихме само за това, вика, за този трактор и един комбайн. Вика, и не ги използвахме, викам, верно, и той вика, толкова сме дали, колкото вика да си направим концерт в арената. Само вика за това изпълнение. Да, и вика, и то го няма. Да. Вика, честно, ти казва, летна ми. Ама вика ми, е криво, че дадо ме след пари, вика, за това, ама вика, какво да направи. А ти знаеш ли, Слави, къв мотор си беше поръчал за този концерт? Не. Брутален. Значи мотора на Батман... Пасти. Да. А, пастия, да. Стоя зад сцената. Майко ми. Само се снимахме с него. С мотора. Брутален. Обаче, понеже много нисък, той поръча на едни от тия, нали си гледал по... Дето правят по Discovery, дето ги правят поръчкови. Да. Извънземен мотор. И обаче много нисък, нали сещаш, дето да, кормилото му е такова напред, колелото е там. Пичкотинци, да. И на репетицията на предния ден, той тръгва да се изкачва по рампата и мотора, понеже нисък, и на рампата... Опа, ма гъза. Право до улицата, застана на кантар и пада. И какво стана? Нищо, ще се прибие. Ще се прибие. Е, той на него само това му трябва, се прибие с мотор. На сцената. Той това му остана, се прибие с мотор. Брутален мотор. Брутален. Така си стоя зад сцената, снимахме с него. Майко ми. Но той пък тогава го измисли много хитро, излезе на сцена, триколка брутална. А, да, верно, да, така беше. Да. Да. По време на турнетата сте имали някакъв случай в Хасково. Какъв случай? Къде вали дъжд? Защото тук вали дъжд, това ще кажа. Тук вали дъжд на този концерт, обаче вие го правите. Да. Но в Хасково сте имали случай, в който вали дъжд, но не го прави. Ами тогава не ги правихме, защото нямаше как да се обезопаси всичко по този начин тогава. Това беше пак 2005. И... не можеш да се обезопаси. При един порон дъжд, техниката... вир вода и чао. Да. И затова всичко се държи в найлони. Ако вали дъжд, се отменя концерта на другия ден. Да. Ние ги правихме през ден, нали, концертите. Един ден концерт, един ден почивка, един ден концерт, един ден почивка. Ей, валя единия ден дъжд. Вие сте го отложили? Отложихме го. Той вика, оставаме тук. На другия ден чакаме. Прогнозата слънчево. Люс, порой. Няма, правим и днеска концерт. И оставате трети ден. Оставаме трети ден. Цялото турне се измества с няколко дена напред, да, целият график. Да, защото вие сте в другия град. Да, целият график се измества. Той вика, няма, ще направим концерт тук. Ще направим. Слави вика, концерта в Хасково ще го има. А няма да идете директно в другия град. Три дена стояхме, четири дена стояхме, на петия ден изгре слънце. Защото на предната вечер Слави каза, не мога повече да чакам, трябва да направя нещо. Да има слънце. За да има слънце, утре да си направим концерта. Е, какво ще направи да има слънце? Какво каза, Евгений, утре аз и ти ще готвим. Ще сготвим на екипа, да, в ресторанта на хотела. Това се учава. Няма ни готват готвачите, ще готвим аз и ти. На целия екип. Това са 100 човека, ми брат. С молитва да утре да имаме концерт. А той готви, за да има молитва. Айде, давайте тук 5 ягнята. Изготвиха двамата с Евгений. Некво телешко беше. Значи шеф-готвач Евгений. Не шеф-готвач Слави. Значи, Дули, искам Слави на котлон. Искам веднага да се обадиш на Слави за молебен тук да готви един котлон. Изготвиха, беше много вкусно. Ма какво готвиха? Брат, вие сте 100 човека. Такива големи тави, нали сеш на хотела, там където готвят готвачите, в ресторанта на хотела. И тия двамата, представя си ги взага, кака режат лук. Ма те турили, такива шапки от тия... А, понеже на Славиш му падне коса му манжа. Да. Извинявай. Направиха за нас шоу от това нещо. Ма и той го е вярвал, че стане, бе. И стана. И на другия ден изгря слънце, спря дъжда и направихме... Беше жесток концерт, хората такива, както, нали, се чакат няколко дена, ще стане ли, ще пропадне ли, да, ще го отменят. Те седат в града, знаем, че са тука, чакат,
Обаче не става. И да. Бяха толкова така навити вече, че имаше страхотен отзив от, от хората. И след това целият график, както си беше изместен, си... Наваксахте ли го? Не, просто всичко се измести с по няколко дена напред. А вие сте останали фактически три концерта. Един концерт за това, изчакали сте. Следващия концерт, който е трябвало да бъде изместен, изчакали сте. Изчакали значи, сте следващия, два концерта... Два концерта сте преместили да. По-натам. Да. Как обявяваш на хората, че са преместени два концерта? Не си спомням. Не си спомням. Това няма Инстаграм, няма Фейсбук, няма тогава. Не си спомням как беше, ама нека си го нагласиха. Нещо по телевизията, примата, реклами, да, се да. Мести. Преправя да. Се на ново шапка, преправя се реклама, кампанията, да. Препраща се на ново, това се слага на ново. Това е много игра. Много беше разправено. Един друг път, 2009-та, когато си чупи крака в Стара Загора. Стара Загора в банята, да. И след тогава това... го открил Краси, бе. Не знам кой. Той Краси разказва, че Краси ли го намери. И... Той го викава и Краси сега появен. И след това ни оставаха концерти в Пловдив и в Петрич. Mm-hmm. Два концерта оставаха още. И тогава ги отменихме, нали? Сещаш. Mm-hmm. Значи след един месец, той с Патерици каза, концертите там ще си ги има. Само къде няма как да язди кон, нали? Защото излизаше на кон. Да. Но нямаше как да язди кон и да тича по тревата с да. Публиката. И знаеш да. Какво направи? Какво? Както си е с патериците, взе една голф количка. И с голф количката обикаляше и стадион. И какво нещо в името на шоуто? В името на шоуто и станаха концертите.